До миналата година, в продължение на може би повече от 15 години, в България имаше шампионат, национален шампионат, приложен характер за жени. Като там се държеше най-вече на прецизността на шофирането, разбира се и за време, но и за много голяма точност. Оттам съответно самите трасета бяха спънати, така това е на жаргона на състезателите, т.е. малко по-бавно се изпълняваха, оттам бяха и малко по-безопасни. И при всяка една от грешки, допуснати от състезателите до миналата година, там се налагаха големи наказания. Примерно за докоснат пилон 5 наказателни секунди, за съборен 10 и така нататък. Много тежки наказания за дребни нарушения. От тази година разшириха, значи Българска федерация по автомобилен спорт, към нея се създаде комитет от Гимхана. Това са наши колеги от Варна, от Бургас, от София и ние съответно от Турция. И решихме да променим малко този правилник, като първо дадем възможност мъжете също да участват, като увеличим малко скоростта на това трасе, с повече дрифтове, с вкарване на допълнителни маркери, не само жалони, може да има варели, може да има движещи се маркери, са движещи още, нали, никой не го е правил. Но на нашето състезание ще има и обикаляне на варели, т.е. на нещо, което е малко по-опасно. И идеята е да се увеличи скоростта на движение на автомобилите, като тук, примерно, за докоснат или съборен жалон или маркер, наказанието вече от 10 секунди пада на 2 наказателни секунди. Което означава, че примерно едно така дава една свобода на състезателите малко по-смело да шофират по време на състезанието. Оттам съответно пък скоростта ще се дигне, адреналина ще се дигне както на състезателите, така и на публика. Съответно, държа се много и на безопасността. Трасетата така трябва да бъдат правени, че маркерите, около които обикалят състезателите, да са на достатъчно голямо разстояние от публиката, с цел, нали, да не се създава опасност, защото има възможност така автомобилите да минат и далеч от маркери, съответно да отидат в публиката. Затова сме подбрали това трасе. Голям шанс е за нашия град, че притежаваме този паркинг, което е така едно доста подходящо място за такъв тип състезания. Ще го тестваме сега на 8 и ще разберем. Друго, промениха кубатурата на автомобилите. Бяха преди по един начин разпределени, сега са по друг, дигат до 1400 кубика, от 1400 до 1600 и над 1600. Класирането в този вид шампионат е разделен на 3. Автомобилите се водят сток, което значи стандартни автомобили, като за тях не се допуска никакви промени от заводския, от това, което е направено от завода производител. И модифицирани автомобили, там се допускат промени като спортен филтър, хидравлична ръчна, друг вид гуми и така нататък, но това, тази промяна е съответно разпределена в различни класирания и различни класове. Класовете са както следва. За жени има само стандартни автомобили, които иска така да ги знаят по разпределение. За мъже има шампионат за стандартни автомобили и съответно има смесен мъже и жени модифицирани автомобили. Там не ги делят на мъже и жени в модифицираните. Приема се, че който кара модифициран, не е значение мъж или жена. Класирането е едно общо. А за годишното класиране се прие да стане така. Мъже и жени. Като за мъжете, независимо дали са карали модифицирани или стандартни автомобили, ще участват в едно генерално класиране. А жените, само тези, които са карали стандартни автомобили, се участват, си имат отделно класиране. Според мен и така според колегите, това е със цел, нали, да не се забравя дамския шампионат и си мисля, че само тая година се случи това. И от година вече най-вероятно генералното класиране ще бъде общо така, както за всички останали състезания. Но за тая година ще има отделно генерално класиране. Състезателите, когато карат шампионат, кръг от шампионата, те се борят за
така наречените точки, те според класирането си на съответното състезание получават определен брой точки, които ги трупат по време на това и останалите състезания. В края на състезателния сезон 2014 се определя на база точките годишното им класиране.